Моята задача беше да бягам в рамките на 11:25, 11:30 и пресичайки линията, усещането ми беше за бягане около 11:30. Резултата ме изненада много приятно. Значи напълно контролирано е било това темпо, което видяхме. Абсолютно. И този резултат, който постигна, да не се притесняваме от него и може би и ти не се притесняваш, което разбирам от думите ти. Това е планирано, както каза. 11:17 първо един много силен резултат. За не, разбира се, само ако позволиш да те прекъсна. Защото видяхме по-силни постижения от другите момичета, които се говори също, че са фаворитки и Шиперс и останалите и Сумаре. Да, на всяко голямо първенство лидерите бягат внимателно в сериите. Ако се върнеш към световно първенство, към Олимпиада, виждаш Елиан Фрейзър, Кармелита Джетър буквално да се класират втори и трети в серията и всеки казва: леле, какво стана, те са много зле, защо бягат толкова слабо? И в следващия момент се получава едно избухване на полуфинала. Това е моята задача. Научих си урока, че на сериите не се бяга бързо. В Хелзинки натисках още от сериите, защото бях неуверена. Моята цел е да направя най-доброто, на което съм способна в момента в финала. Дори с това ви казвам, утре може да се класирам и втора на полуфинала. Моята цел не е да покажа сега. Всички знаят, че съм европейска шампионка, вече от Хелзинки и така нататък. Затова моята цел е да стигна тихичко до финала и след това да избухна. Кои от момичетата най-много те притесняват лично теб от конкурентките ти? Не ме притеснява никой. Нямам излишна енергия, за да мисля за тях. Още повече не мога да мисля нещо, което е извън моя контрол. Работил съм години, за да обръщам прекалено много внимание на някой, който може би следващия сезон няма да го има, ако разбирате какво стои за думите ми. Затова с цялата работа, която съм свършила, това, което преживях психически, физически, наистина гледам само себе си. Единството, което ме вълнува е да свърша работата си и това, за което съм дошла. Появи се вчера в едно от електронните издания в България информация, че си се разделила с твоя треньор Роберто Бономи и че тренираш при съпруга ти Симоне Колио. Как ще коментираш това? Има ли нещо вярно? Единственото вярно е това, че Бономи и Симоне Колио, моят съпруг, са неразделна част от моята подготовка. Тъй като аз тренирам с Симоне, той все още е активен, официално не е приключил своята кариера и съответно е винаги с мен. Той присъства на всяка една тренировка. Бономи съответно е неговия учител, тъй като много скоро Симоне може да стане треньор на млади спринтьори в Италия.